Предизвикателство на волята 75 дни дисциплина. Днес е ден 20 от моето предизвикателство. Обичам да излизам от зоната си на комфорт. Предприех това предизвикателство, защото има аспекти от живота, в които бих искала да стана по-дисциплинирана. Сега ще ви изброя предизвикателствата, които съм си избрала да следвам в продължение на 75 дни. Спокойствие, да се наспивам. Тези две предизвикателства определено са ми най-сложните, защото не винаги успявам да бъда спокойна, а с съня имам ужасни проблеми. Изобщо не мога да се наспивам. Да пия достатъчно вода, тук се справям добре. Правилно хранене, тук нямам грешка, всичко е окей. Да си пия витамините. Откакто започна предизвикателството, всеки ден си пия витамините, нямам пропуск, което е похвално за мен. Спорт 1 час всеки ден. Тук също съм много добре. Всеки ден имам около 3-4 часа физическа активност. Фаст 18 на 6. 18 часа не ям, 6 часа ям. Този фаст ми действа много добре, има много енергия и добро самочувствие. Да чета по 20 страници всеки ден. Аз чета между 20 и 60 страници, зависи как съм с времето. Силата на подсъзнанието. Всеки ден работя с силата на мисълта и своето подсъзнание. Вярвам, че освен за външния вид, трябва да се грижим и за интелектуалното ниво, както и за душевното ни състояние. Медитация. Понякога имам пропуски, но са изключително рядко. Да качвам всеки ден по едно видео минимум. Тук също за сега се справям отлично. Студен душ сутрин. Мразя студеното и ми е адски сложно, но се старая да внедря и тази практика в живота ми, защото е много полезно. Това са моите предизвикателства. Присъедини се заедно с мен в това предизвикателство и стани най-добрата версия на себе си. Може да избереш каквито искаш предизвикателства, но нека да бъдат минимум 5 на брой. И да ги следваш в продължение на 75 дни. Самооценката ти и самоуважението ти ще нараснат неимоверно. Това предизвикателство може да бъде превратна точка в живота ти. Ако искаш да се включиш, пиши в коментар "Участвам" и ще те добавя в групата ми за предизвикателства.